Това е чиста кал, това е болест. Мръсотия. Добре, че извика. Ей, много интелигентен. Къща, видиш ли? А, влез тръгнеш кой? Тук не ще трябваш. Какво правим сега тук? Айде! Давай, давай! Костатка. Страни някъде, какво отляло ме. Охо!
това е кал. Това е чиста кал, това е болест. Мръсотия. Мале! Опа! Бах, играеха. Чакай, чакай. Дай да хвана гумата. Ти много са клачи, да знаеш. Е, ти даро. Да, като искаш, дай колелото на сам. Чакай, сума по цялата страна. Аз за кой не сложи с каската? А? Добре? Добре, че извика. Маля, маля, маля! Чай да маля ръкъвите. Да ли ще му минем? Тука като джунгла е някаква джунгла. Ага, тук е по-добре. Мали. Чакай, его. Ей, кола си. Ей, много интелигентен.
Kas čia vieništi? Dar su bandą lūti. Ką počiu ešti dėti? Моя вкус играет, что я могу сделать. Какая топа? Вот. Hop. Wow. Ce nu mă să mă... Se leagă-le? Se leagă-le? Că-s gara. Pop. Siamo caracci. Ciao, staccato.